крайна сметка се оказа, че циферблатите за Amazfit Balance вградените са доста по-малко от тези за останалите часовници. И това го разбрах всъщност, като почнах наистина да си избирам такъв. Първо тези, които са най-новите, са не повече от 10, даже не искам да ги броя. И след това започнах да гледам по категории. Съответно, първата категория е анимирани. И като изключим, че вероятно всичките бяха платени, са и доста малко. Не е нужно да ги чакам всичките да заредят, просто идеята е да видите колко бързо ще стигнем до дъното. Реално. Ето. No more for now. Така, втора секция. The World in My Hands. Тук също са доста платени. И също секцията е доста окастрена. No more for now. Тук са само 8 броя. Така. Art and Creativity. Или както се чете, извинявам се, нали? Тук имаме 6 и No more for now. Супер. Така. Freestyle. Десетина, може би. Като даже май няма и безплатен. Също голяма забава. Реализъм. Не е нужно го чета на английски. Един брой. Няма какво да влизаме в този пункт. Outdoor. 2 броя. Sports and Health. Тук вече има малко повече. Аз реално не съм ги разгледал всичките. Този го имах на GTR 4. Като натиснеш Go бутона или като натиснете Go бутона, директно влиза в workoutите. И си избирате съответно спорт. Тук има няколко, които ме кефат, но още не съм ги свалил. Общо взето тук някъде приключва и тази секция. Като ето този не е лош, има доста шорткъти. Реално ме дразни, ако датата е изписана наобратно. В смисъл, някъде трябва да намеря да не пише дена ми. Е така, Thursday 0208, това вероятно е или 8 февруари или 2 август, не се разбира, никой не знае. Но и няма значение така или иначе, защото не ми харесва този формат. Също не ми харесва да почва седмицата, ако някъде са изредени дните, да започва от неделя. Примерно на този циферблат, е точно така. Неделя, понеделник, вторник до събота. В смисъл това ме вбесява, така че избягвам такива циферблати. Както и да е. Sports and Health го приключихме. Влизаме в Rich Data, където тук си признавам, че не съм влизал още. Ето ги циферблатите. Този изглежда много мой. Само да видим какво се случва. Прей, това има всичко вероятно на него. Изгрев, залез, чудеси. Голяма забава. Добре. Няма сега да го слагам, разбира се, но ще си го сложа в любимите, да мога да намеря по-късно. Този малко прилича на циферблатите, които слагаха на T-Rex. Така. Както и да е. Rich Data. Има нали тук някакъв брой, който всъщност вече се повтаря с голяма част от тези, които имаше за GTR 4 и надолу. Да не кажа... Да. И пак No More For Now. В смисъл, вижте, че един слайд буквално, дали не е нужно да слагам втори път. Digital Instrument. Това не съм го виждал като категория до сега. Влизаме. Този го заглеждах още на предното видео. Така, тук са пак 9, 11, не знам, нещо не е четно. Добрата новина е, че нали, по-голямата част са безплатни. Така, след Digital Instrument е Custom Background. Това са тук всъщност 5 варианта, в зависимост от това къде е разположен часовника. Това го обходихме днес във видеото, така че няма какво да правим там.
А пък и аз ги изтрих, така или иначе. Ето, трябва да е празно. Technology Future. Така. Мисля, че този беше вграден в GTR 4. Този беше вграден в GTR 4. И тук някъде се изчерпват нещата. Не мога да разбера каква е логиката, но това е което виждам. Така, след Technology Future вече имаме Classic Collection, където също не очаквам да има кой знае колко. Само да кажа, в никакъв случай не се оплаквам. Просто казвам какво съм забелязал, защото може да е интересно за някой, който обича да има повече избор. Макар че когато нещата опират до повече избор, но да има платени, пак не е окей. Ето тук пак е на един скрол целият контент. Така. След Classic Collection имаме Animated Watch Face, което не знам по какъв начин се различава с Animated. Да речем, че са различни. Animated Watch Face. Натискам втори път, понеже може би не го оцелих. Така, Light of Universe мисля, че е дефолтния от GTR 3. Този Rotating Earth го имаше като вграден някъде, ако не се лъжа. Чакам ги просто да заредят, но тези си ги имаше в GTR 4. Надявам се. И тук се изчерпват. Останаха две картинки, които не са заредили, заради това просто го чакам. Добре, не знам дали се струваше. Така, след като приключихме с Animated Watch Face, имаме Free Classification. Отново е различен този сектор, за разлика от другите. На предни модели часовници, разбира се, а не за разлика от другите сектори. Така. Има забавни, така че избор има. Този го ползвах на GTR 4, така че по някакъв начин старите са останали. Този Rush го имаше вграден в GTR 4. Отново No More For Now и общо взето всичко се ограничава до един скрол. Така, следващ Simple and Modern. Да видим какво са сложили тук хората. Защото долният сектор, който видях, мисля, че е последния с вградените циферблати, които приятно сте виждали. Въпреки всичко ще го изредя. Няма проблем. Така. Тук има доста, които сме виждали в по-старите модели. Добре, отново сме на един скрол. И ето ги официалните. Те са 8. И с това се изчерпва цялото меню. Като аз ви показах и преди, и от тук може да цъкнете така, че да започнат да ви се показват първо безплатните и в някакъв момент да стигнете до платени, като нали, когато се кешират, ще започнат много по-бързо да зареждат. Този много ми допадна с Multiple Data, така че вероятно ще го сложа да си го разгледам. А на вас пожелавам лека вечер.